Здравейте хора, аз съм Таша и сега ще отговоря няколко въпросчета. Като първия имаш ли домашен любимец? Ами не, няма за жалост, много искам да взема някои от кучетата, които са на село тук. Те вече пораснаха, пък трябва да ги разхождам цял ден, не знам. Но иначе имам две кучета на село, едното е Жорко, другото е Рики. Ние ми сме имената, нямам такава чест. Така, другия въпрос. Наименувай три неща, които са близо до теб. Ами, наливник, кутия с тетрадки за училище, Елка, също има изкисник до мен. Да, колко свежо, нали? Ох, да си оправя малко бойлото, защото аз съм разхвърлен човек и... Какво е време сега? Ами сега е тъмно, но още, ако не знаете. Зависи кога гледате клипчето. 6 часа и 8 минути вечерта е. Навън се кани да вали, но все още не е така склонно да го направи. Много е студено. Но аз съм топло. Шофираш ли, ако да, катастрофирал ли си и някога? Не шофирам, аз съм на 12 за Бога. И следователно съм катастрофирала. Колко часа се събуди тази сутрин? Днеска станах, както обикновено за училище, в 7 без 10. Кога се къпа за последно? Ами вчера, т.е. нощи, 10 часа вечерта, преди да се легна. Как ще направя днес? Кой филм гледа последно? Ами гледах някаква турска сапунка по обичави, която не исках да гледам, тя беше пусната и аз се загледах и така стана всичко. Какъв е последният ти SMS? Ами сега си имам с телефона, не мога да кажа, но аз съм сигурен, че няма SMS, защото аз съм свикнала да ги трия. Но ще е било нещо от рода. Този телефон вече се е включен и тинтин. Хора, научете се да се включват телефоните когато трябва. Какъв е рингтонът ти? И както казах вече, не мога да го пусна, защото с телефона снимам, но ако искате да го чуете е на Шакира Шилович. Яко е. Бил ли си в друга държава? Не, но семейството ми обмисля да живеем в Германия. Обичаш ли суши? Ами не знам, не съм яла, но суши, това е сурова риба. Аз не обичам и пържена, печена, на фурна, камли сурова. Всъщност, не знам, не съм питала, не мога да кажа, но аз мисля, че няма да ми хареса, защото аз не съм по суровите неща. Така... Откъде пазаруваш? Ако става дума за хранителни стоки, пазарувам от СБА, Пикадили, Метро или Кал. Ако става дума за дрехи, пазарувам от мола или от пазарчето до нас. Взимала ли си пресплатен? Не е за Бога. Кой е взимал пресплатен? Кой 12 годишен е взимал пресплателни? Колко братя или сестри имаш? Самичка съм и всичко е за мен. Но бих предпочела да има малък брат или сестра или голям брат или сестра. Но майка ми и баща не са на друго ниво явно. Така... Имаш настолен компютър или лаптоп? Имам компютър. Но мисля, че ще стане успешно брънкането на баща ми за таблет. Точно така. Може би ще имам iPad. На колко години ще
става нещо на следващия си рожден. И, както вече казах няколко пъти, сега съм на 12, а на 2 август ще стана 13. Така... много се лещи и лучва. Не. Зрението ми е перфектно, нямам нищо. Освен тези лучила, които са с доста голям диоптер. Бъдисаш ли си косата? Не, глупости. Не искам да си горя косата с някакви такива пусти. Ако не си харесвам косата, ще сменя прическата, а не цветта ти, защото представете си ми какво руса коса. Това ще бъде образ. Кажи нещо, което планува да направиш днес. И то не е почти мина, както ви казах, вече 6:13 вечерта. Мисля да стана от компютъра, да отида да ям, после пак да си на компютъра, после да се къпя, да спя. И утре пак на даска за това. Кога плака за последно? Ами, аз не плача често, не обичам да плача, просто не ми се дават поводи за да плача. Може би и лятото, защото аз съм много спънен човек, понеже лято обичам да се прибирам с колелото, може би тогава някоя голяма злополука съм се претрепала и съм се разлевала като някакви шлеме. Хамбургери или чизбургери? Ами сякаш повече ми харесват. Всъщност повече обичам хамбургери. Някак си винаги го ям, винаги ме омръзва и сякаш чизбургер повече обичам. Какъв цвет са очите си? Зелени. Нали? Вижте какво хубаво зелено. Нищо не видите сега. И сега. Но кафе ли са? Очевидно е. Кафе. Усещаш ли разликата между пепси и кола? Ами, аз не усещам голяма разлика, но мисля, че има някаква. Мисля, че пепсито е малко по-сладниково. Но аз не обичам много да пия газирани напитки. Така че... Нести в кана или Нести не в кана? Ами, не знам. Няма разлика за мен, но може би не е в кана. Не знам. Просто това е малко тъпо. Така... Добре. Чакайте, ще видя няколко въпроса от Ask.fm. Ковляла, преди малко не можах да вляза в Ask.fm, по не знае причина, разбира се. Ще ви кажа две блогърки, които са уникални. Едната е Мисис Фриде Адамс, другата е, тя е българка, не знам защо така се мисля, другата е Габриела IT7. Те са много добри. Първата, която споменах, е малко по-забавна, но Габриела много си я бива. Влизам на телефона и не знам как да кача клипчета. И Ask.fm не се отваря, разбира се.
Ето няколко прочета от Таскифа. Покажи телефона си. Ами как ти казах, не мога да покажа телефона, защото снимам с него. Може би ще го покажа някой път на видео пред огледалото, за да го видите. Огледалото. Иначе Alcatel, OneTouch. Не знам, малко за мен е скапан. Имах един друг пак. Който звъни.